Светът вече е в състояние на нова студена война, но никой няма интерес конфликтът да се превърне във военен. Затова и случаят Скрипал ще намери своето решение, прогнозираха пред телевизия Европа експерти. Според тях ключът към разрешаването на кризата е икономическата свързаност. При няколко месеца още говорим за това, че вече може да се говори на практика за нова студена война. Анализаторите по света говорят това от години. Въобще нито е нещо ново, нито е нещо особено интересно, за съжаление. Света става все по-непредвидимо място. Аз лично съм умерен оптимист. Смятам, че ще се стигне рано или късно до деескалация, защото залога е голям, първо. И всички сили по терена съзнават, че никой няма ползва от унищожителен конфликт. И второ, световната търговия много по-тясно вързва света в момента и прави така, че идеологическите разделения все пак са парирани от едни икономически свързаности. Политологът акцентира на факта, че по случая Скрипал, Великобритания и западните държави успяха да се обединят. Това е прецедент за последните години и е важно дали ще се запази и занапред. В този смисъл за мен ще бъде интересно колко монолитен ще остане Запада в тази ситуация. Не ми е толкова интересна политиката на Русия. Тя е предвидима в случая. Естествено, Русия ще отрича, ще иска доказателства, ще търси доказателства за своята невиновност. По-интересно е Запада как ще се държи тук. Относно българската позиция по казуса и решението за момента да не се изтеглят дипломати от Русия, Симеонов е категоричен, че тя е балансирана. Самия Борисов е балансьор. И без Обединените патриоти, той според мен пак би търсил отворена врата към Путин. В този ред на мисли, нека не забравяме, че България взе подобна позиция и спрямо Турция. Взе думи, това е част от политическия стил на Борисов, ерго политическия стил на България от много време насам. И много слабо се влияе от това дали ги има Обединените патриоти или ги няма. Обединените патриоти винаги се звучат така. Не знае дали господин Валери Симеонов е критичен към Русия или по-скоро критичен към господин Волен Сидеров, но той винаги е звучал дистанциран спрямо Русия. За Волен Сидеров пак е ясно, че винаги е звучало доста топло към Русия. Между тях Каракачанов остава като един балансьор. И тук проблем с Обединените патриоти няма, защото проблем ще да има, ако Обединените патриоти са несъвместими с тази наша прозападна позиция.